протестираме, защото това е върховна наглост по време на война от тези, които окупират тук да на територията на Европейски съюз и на страна от НАТО да служа служба за победа на Русия. Това е просто нонсенс. За това протестираме. Протестирую против России. Россия должна быть у себя дома. Не в Болгарии, не в Украине, а на своей территории. Должна война закончиться. Люди не должны погибать. Все будет Украина, все будет мир и все будет свобода. Без России, без убийц и без терроризма. Меня зовут Ирина, я с Украины, и я с оккупированного Херсона, здесь с маленьким ребенком. Моя семья в Украине, мои родственники в оккупации. Это должно закончиться, эта беда должна пройти, и все должно вернуться им, все ихнее зло. Тук съм като възмутен гражданин, защото е светотатство в българска църква да има молебен за една терористична държава. Да се благославят убийци на деца. Знаете ли какво се случва в момента в Украина? Хиляди деца са в бомбоубежищата. Хиляди деца са изложени на смърт. А в тази църква има хора, които се молят те да успеят да ги убиват още по-успешно. Тук се молят в момента в църква. Една държава да смаже друга държава. За мен това е светотатство, което аз не мога да приема и затова съм тук. Oh.